Добро утро! Епизод номер 357 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е високоплатени чистачи. Сега, очевидно, че няма да говорим за хората, които за чистачи с високи заплати, а високоплатените чистачи е естествена метафора, която най-вероятно се е появявала в речника на хората, които като странични наблюдатели, а понякога и като участници, са попадали в ситуация, в която за кратко време трябва да се свърши много работа в компанията, и типично такива случаи са, когато предстои нов проект или примерно нов клиент идва в дали ще бъде в производството или пък тогава, когато клиент прави одит за това дали се спазват процедурите, правилата, технологичната дисциплина, или пък това от страна, когато идват клиенти, също така могат да, в случаите, когато идват външни аудитори, чисто за финансовата част на операциите, хората, които вътре в компанията са отговорни за това да посрещнат и да създадат най-доброто впечатление в посещаващите клиенти, аудитори или каквото и да е, много добре знаят, че обичайно това е момент така на приповдигнат дух, фокусиране върху, като се започне от най-тривиалните неща, почистване на всичко наоколо, и се стигне до това с какви хора да дойдат, с какви дрехи да дойдат хората в определените дни, как да говорят, как въобще едно така един рестарт на доброто поведение се получава тогава, когато има външни посещения. И особеното е, че тогава вие като ръководител на екип, ако отговаряте за това вашето производство, компания, отдел или каквото и да е, трябва да се представи по възможно най-добрия начин. И въпросът е дали събирате хората си и почвате да давате заповеди за това и да натъртвате колко е важно да оставите добро впечатление в някой, или запрятате ръкави, хващате парцала и ставате един високоплатен чистач. Тоест работа с хората рамо до рамо, всичко да се свърши както трябва. И на мене лично тази метафора много ми харесва. Човек да стане един ръководител на екип, да се превърне в високоплатен чистач в собствената си фирма или в собствения си екип или където и да е, буквално поради няколко причини. Какво се случва тогава, когато собственика на компанията или така човека, който ръководи определеното звено, излезе от кабинета си и буквално започне да чисти, да мете улиците и да се подготвя за това да оставят възможно най-доброто впечатление в хората, които очакват. Случват се две неща. На първо място най-вероятно ще се появи малко ирония и цинизъм у хората, които наблюдават това нещо. И това е съвсем естествено да се появи. Въпросът е дали ще се задържи. И ако имате искрено желание наистина да работите заедно с хората, да се подготвите възможно най-добре, то цинизъм и сарказъм ще си излети през прозорците, без никакво съмнение. Но ако е проформа, ако не е искрен, то би се задълбочил и така ще остави едно не особено приятно ехо в съзнанието на повечето хора. Но лично за мен е това, когато е искрено, просто това може да подейства като инструмент за повишаване мотивацията на хората да се раздадат, да дадат повече от себе си в това да си създадат хубава среда, още по-хубава среда за работа, да се настроят и да се фокусират върху една точка, т.е. общата цел да се представят по възможно най-добрия начин, и за кратко време може би да забравят ежедневните, злободневни предизвикателства, които от време на време може да им спъват работата. Така че ако вие като един ръководител на екип станете високоплатен чистач, нещата, които ще получите в замяна, според мен, са на първо място
едно студено изкъпване, най-вероятно сарказъм, с който няма да ви повярват всички хора. Ще ви повярват само хората, които наистина ви познават и които наистина знаете, че го правите това нещо от сърце. Но след това, ако е искрено, а още повече и ако е систематично, според мен това е един от начините за повишаване на мотивацията и вдъхновението на хората, с които работите. Да знаят, че това всъщност, което демонстрирате, е, че няма работа, която да е по-ниско от вас. Това е. Чисто и просто. Няма работа. Тоест, тогава, когато нещо трябва да бъде свършено, няма достатъчно хора в момента. Сроковете са кратки. Какво става? Ами всеки запрата ръкави, хваща парцала и е високоплатен чистач. Естествено, това е метафора за високоплатен чистач. Може да си го прехвърлите в вашата сфера на работа. Това е както, примерно, в, речем, в една каквато и да е компания, каквато и да е сетите. На мен ми харесва метафората за високоплатен чистач, защото реално всеки може да разбере, но независимо какъв е конкретният бизнес, това означава един, да речем, в един кол-център, менеджер на този кол-център да отиде и да взима обаждания от клиенти. Нали? Или на хората, на които в момента компютрите са им забили, да отиде и са на 2 месеца служба в работата, да отиде и да им помогне. Тогава, когато примерно менеджерите или тим лидерите ги няма, отива. Отиваш и помагаш. Няма работа, която да е по-ниска от тебе. Лично мен това ме вдъхновява, като вие хора, които се раздават на макс, стига да не се стигне, да не се отиде в една крайност, в която се върши работата на 2-3 нива отгоре. Аз много пъти в много подкасти съм споменал за това, че е една типична грешка, да се работи на грешното ниво. Дори може да видите в таблото за търсене и да намерите този подкаст работа на грешното ниво, което силно не го препоръчвам, но също е много менеджери го правят в желанието да бъдат харесани, а също така и в желанието и в случаите, когато са стресирани, те се фокусират върху този тип задачи, които са им най-познати, а не върху тези, които са с най-висока полезност с най-висока полезност или пък са наистина важни за бизнеса. Те просто отиват и правят това, което им е познато и знаят, че ще го свършат добре. Тук обаче става за нещо друго. Високоплатените чистачи не са нон-стоп високоплатени чистачи. Това са така наречен, аз би ги нарекал лидерски моменти, в които е ясно, че всеки може да бъде лидер тогава, когато една работа просто трябва да бъде свършена. И точка. Всеки. Това е положението. Така че, каня ви да видите, имате ли високоплатени чистачи във вашата фирма и ако нямате, най-вероятно това се дължи на факта, че вие не сте влизали в тази роля. Не е задължително да влизате, но просто си мисля, че колкото повече високоплатени чистачи има в компаниите, толкова хората ще спрат да мрънкат, че работата ми е такава, че е под тях, ще спрат да си нали, това ще спре. Мисля, че този синдром, който е в книгата Студент душ за менеджери, има цяла глава отделен за него. Синдрома това не е моя работа. Едно към едно тези високопотените чистачи във ваше лице атакува този синдром. Така че, ако ви дразни това, че голяма част от хората в екипа ви дигат рамене и казват, това не е моя работа, сидят и чакат някой да се върне от болнични, от отпуска и така нататък, тоест, виждате, че имате синдром, не е моя работа, най-добрият начин е просто да станете един високоплатен чистач и от време на време да зададете тона, че няма работа, която да е под някой в тази фирма. Това беше за днес епизод 357 високоплатени чистачи. Хубав ден ви пожелавам и наскоро!